е най-доброто място да скриеш съкровище. Това не е някой дълбок ров на края на града. Това е втора страница в Google. Ако уебсайтът ти не излиза на първа страница, когато някой търси твоите продукти или услуги, то той е скрит от света. За него знаеш само ти, семейството ти и най-добрите ти приятели. Оптимизацията за Google обаче ще ти помогне той да се появи на първа страница в търсачката, както и сред първите резултати в ChatGPT, с желаните от теб продукти и услуги. А точно там те откриват твоите клиенти. Тези, които ни се довериха, вече се радват на много добри резултати. Добрата оптимизация ще работи и за теб. И тук не важи, Ама аз като търся името на бранда ми в Google, сайтът ми излиза на първо място. че кой търси в Google името на бранда ти. Освен теб и тези, които вече го познават. Ако искаш клиенти от уебсайта ти, които ще ти донесат съкровището, за което мечтаеш, напиши "искам" в коментар или попълни формуляра и ще се свържем с теб. А ако не се отнася за теб, но си мислиш, това е точно за Иван от фитнеса или за Таня с онлайн магазина, изпрати им видеото. Ще им е от полза.